Здравейте хора, днес ще пробваме тези две неща. Това намерих в платеното магазинче и струваше някъде около 3 лева. И това също го намерих в платеното магазинче, никога не съм го пробвала, затова сега ще го пробваме. Първо впечатление, как ще ходим вътре? Стига бе, дай да си взема поне. Ето, да, вземи, нека оператора малко да види. Оператора, ехе. Аз ще взема от същото. Има вкусна шунка. Сега ще пробваме следващото. Това има вкусно на нормалното май. Така, да. Добре, хора, изчакайте ни да се наядем и се връщаме с голдберитата. Айде бе, ти докато го извадиш, това е много гадно. Айде, извади пак. Пускавало и паприка. Да, сега след малко ще се върнем и ще ядем голдберита. Сега ще пробваме голдберите, така. Тя би трябвало да са Голдберита. Халибо Голдберс Сауър бадър. Пъти. Ето, гледайте хубаво упаковката. Аре, отваряй ги. Дай да снимам. Значи, ето тук, ето и... Ето, какъв детайл, где. Ти така ги снима, че... Детайл, брадър, детайл. Така. Отваряме ги. Няма ги отворим така. По-селски давай. Искаш ли аз да ги отворя? Не. Майко, прокопсахме. Вземам първото, което би трябвало да е с лимон. Дано. Гледай как яде мръсно. Я дай на мен, бе. Оператора трябва и той да се наяде. Дай. Това с лимон. Ето, хора. Да контролираме бомбони, почти киселя. Оператора, я опитам да е цел. Това трябва... Бачо, че да се с ананас. А не това ананас къде дърчам. Дай, благодаря. Ето. Ананас или там, което се казва. Това съм трябва да е почкал. Това е почкал. Колко му даваш? Не знам. 7,5 от 10. Аз 6 му давам. А на миналото? Колко му даваш? 4. На миналото му давам 5. Това е 6. Са зеленото. Ето, ора. Ето операторе. Операторке. Лапай. Ябълка. Късила ябълка. Аре. Няма още обаче. Така че, аз ще върна.